Докато слушате думите ми, може да започнете да усещате тази промяна. Аз облегчавам притесненията ви, лекувам чувствата ви и напълно намалявам болката ви. Чрез пълната промяна на сърцето ви ще видите сами как ви помагам и подкрепям всичко, което правиш. Трябва да те държиш под око, защото нека щастието ти и твоята усмивка покажат моята сила. Изпълвам живота ти с прекрасни дарове повдигнатели, приятели, на които можете да разчитате и любов, която ще ви обича и уважава, но когато видите промените, които внасям в вас, аз увеличавам вашата смелост и желание за живот, изпратени от противника, който пресича пътя ви, хора, които виждат само лошата страна. Те мечтаят малко и им липсва вяра и ентусиазъм, така че ви казвам, не ги слушайте, изобщо не се занимавайте с тях. Те искат да ви съборят и да накарат сърцето ви да натежи от негативни мисли. Бъдете достатъчно смели, за да бъдете себе си, работете усилено и не се отказвайте, защото всеки момент сте обичани, подкрепени, благословени, ценени и напътствани. Създавам път за вас и поставям значителни ангели-пазители около вас. Изправи се и се усмихни, мило мое дете, защото ти си много ценен за мен. Любовта ми към теб е безкрайна, никога не губи надежда, защото аз съм тук, за да те подкрепям и да ти дам сили да продължиш. Давам ви цялата смелост, от която се нуждаете, за да продължите напред, за да не бъдете смазани от предизвикателствата на живота. Чувствайте се насърчени да стоите изправени, да продължите по пътя си, да се изправите пред трудностите и да упорствате. Преживели сте успех и победа преди, така че не позволявайте настоящите ви проблеми да ви победят. Няма да бъдете победени или засрамени. Слушайте какво казвам и бъдете насърчени, защото постоянната ви вяра в мен води до невероятни неща. Думите ми имат силата да излекуват тялото ви, да защитят семейството ви, да ви осигурят храна и удовлетворение. Всичките ви нужди, на трапезата ви няма да липсва хляб, в дома ви ще има радост и ще цари истинско благополучие. Не забравяйте да протегнете ръка, за да помогнете на нуждаещите се.